Great Wall Hover е елегантен, практичен и надежден SUV. Автомобилът има динамичен дизайн и подчертани офроуд възможности. Богатото му стандартно оборудване, обширното вътрешно пространство и отличния комфорт при пътуване ще го направят ваш любим партньор на пътя. Енергичният дизайн на автомобила започва от предницата. Ховър е с издължени двойно оптични фарове, тъмна решетка с спортен акцент, фарове за мъгла и мигачи, разположени в бронята като част от стандартното оборудване. Хромираните елементи придават допълнителен акцент към съвременното му излъчване. Под капака се крие надежден 2,4 литров бензинов двигател с мощност от 136 конски сили. 4x4 версията разполага и с раздатъчна кутия с бързи и бавни скорости и електрическо задействане чрез бутони в купето. Енергоабсорбиращите брони и устойчивото купе отговарят на всички европейски изисквания и са само малка част от цялостната концепция за сигурност. Отстрани издълженото купе и възходящите странични линии продължават плавния дизайн на предницата и подчертават формите на автомобила. Ховър е разположен на здраво стоманено шаси, има малки надвеси и висок клиренс, които допринасят за отличните му офроуд възможности. Също тук можем да забележим стандартно оборудване с 4 дискови спирачки, ABS, електронно преразпределение на спирачното усилие и спирачен асистент, 17-инчови лети джанти, затъмнени задни стъкла, хромирани ръкохватки на вратите и долната част на прозорците, заден спойлер и рейки на покрива. Дизайнът на купето завършва с леко заоблената почти отвесна задна врата с електрическо отваряне, съпроводена с модерни задни LED светлини. Изнесената задна броня предоставя допълнителна защита и съдържа ярки LED светлини за мъгла. Под нея се крие пълноразмерна резервна гума с алуминиева джанта, на чието място може да бъде монтиран резервоарът на опционалната фабрична газова уредба. Между другото, високотехнологичната фабрична газова уредба предлага същата мощност и намалява разходите ви за гориво с 72%, като инвестицията се изплаща за 22 000 км. По-високото ниво на оборудване разполага с 4-сензорен асистент за паркиране и цветна камера за заден ход с автоматично задействане. Зад масивната пета врата се крие просторно 810-литрово товарно пространство и сгъваемо покривало на багажното отделение. Серийно производителят предлага и гумена постелка за багажника. Не е ли просто един прекрасен автомобил? Освен това, отзад е доста просторно, има и удобен подлакътник с държачи за чаши, а задните прозорци са електрически стандартно. Пространството на автомобила може да бъде използвано максимално благодарение на функционалността на задните седалки. Те се сгъват в съотношение 60/40 до напълно равно положение, което осигурява 2070 литра общ товарен обем. А сега продължаваме с най-интересното място – шофьорското. Това, което веднага прави впечатление е, че седалката с регулиране по височина и регулируеми по височина и наклон подглавници е изключително удобна и водачът има чудесна видимост във всички посоки, благодарение на високите прозорци и големите огледала. По-високото ниво на оборудване се предлага с кожен салон и електрическо 6-позиционно регулиране на шофьорската седалка. Инструменталното табло, бутоните за управление на централната конзола и тези на вратите и тавана са оптимално разположени и вечер светят в приятно бяло. 4x4 задвижването, както и бавните скорости, се задействат само с натискането на тези бутони. Стандартно автомобилът разполага с въздушни възглавници за шофьора и пасажера и регулируеми по височина 3-точкови предпазни колани с пиротехнически механизми. Също така стандартно включва автоматична климатична система, автоматични светлини с функция "Изпрати ме до вкъщи", сензор за дъжд с автоматично активиране на чистачките, 4 L стъкла, L огледала с вградени мигачи, аудиоуредба с 6 високоговорителя, USB порт и универсален аудиовход, L регулиране на фаровете по височина, подлакътник между предните две седалки и други. По-високото ниво е с кожен волан и с бутони за управление на аудиосистемата,
DVD, мултимедийна система с 7-инчов тъчскрин дисплей, Bluetooth система с бърз избор между 4 телефона и дистанционно вдигане на стъклата. Като опции се предлагат L-панорамен стъклен люк и отопление на предните две седалки. Стандартното ниво на оборудване с повечето от изброените до момента X3 може да закупите само за 28 699 лева с ДДС, като топ нивото с 4x4 задвижване е на цената от 32 999 лева с ДДС. Освен това получавате 5 години пълна гаранция и 5 години безплатна пътна помощ, като ви очаква една от най-добрите сервизни мрежи в страната с едни от най-добрите специалисти, а доставката на резервни части се извършва в рамките на 24 часа. Но това не е всичко. Great Wall Hover е с N1 хомологация и има право на данъчен кредит. Какво означава това? Това е 5-местен автомобил, на който може да си върнете ДДС-то. Има под 20 лева годишен пътен данък и използва винетен стикер категория K3, като при леките автомобили. Както изглежда, няма причина да не смятаме, че Great Wall Hover е една чудесна инвестиция.